Аз съм Марина Димитрова и съм на 24 години. Аз съм Аня, на 24. Казвам се Поли, на 17 години съм. Здравейте, казвам се Амира и съм на 18 години. Казвам се Деница от град Варна и съм на 17 години. Това, което ме накара да участвам в този формат, в тази нова идея, е точно това, че е супер различно от всичко, което съм срещала в България за момента. И това ме подтикна реално. Хората са супер свежи, супер усмихнати и това още повече допринася до едно много добро настроение. Ами реално това за мен е нов опит и просто искам да опитам възможно колко се може повече неща. До сега не съм участвала в нито едно шоу и това за мен ще е доста интересно. Също така и да се запозная с нови хора, понеже целият отбор тук е креативен и позитивен и просто си казах защо пък не. Приех това предизвикателство, защото съм уверена в себе си и в стила ми, а и не обичам да губя. Винаги съм харесвала подобен тип предавания и много ми се искало да проявя и аз такава изява. Реших да участвам, защото исках да предизвикам себе си и да се разнообразя малко в ежедневието. Здравейте, отново сме заедно. Това е 4-ти епизод на предаването Моят стил. Аз, Краси, Кали и Онур. Здравейте, казвам се Онур. Не мога да кажа, че разбирам много от дамската мода, но съм изключително ценител на женската красота. Така че днес ще гледам цялостната им визия и ще коментирам това. Тази седмица задачата беше дисковизия от 80-те. Момичетата имаха на разположение 90 минути, за да се приготвят. Ще прегледаме видеята на момичетата и ще видим коя как се е справила с задачата тая седмица. На вас приятно гледане! Здравейте! Вече се намираме и в поредната задача, която е супер шарена, а именно диско през 80-те. Гримът ще е много интересен и шарен, със сигурност. През 80-те гримът е бил изключително колоритен и крещящ. Вземал е абсолютно целият клепач. Започвам с фондютена, като за начало. Очите ще ми отнемат най-много време. Искам да наблегна на тях. Ще вкарам няколко цвята. Сега си нанасяме фиксиращата пудра. И веждите. Много типично за визията на 80-те са тези буйни рошеви вежди. Почвам да си правя гримът на очите. Аз, както вече знаете, съм по абсолютните импровизации. Дори не съм мислила върху цветовете, които ще използвам. Айде да сложим и трети цвят. Реших да си сложа нещичко под очите. Слагаме си малко брокат в основата на очите. Колкото по-блестящо, колкото по-цветно, толкова по-добре за тях. Сега и малко още линия, за да оправим цялото положение. Защото изглежда малко катастрофално. Ще видите, че всичко е поправено.
Сега си слагам спиралата вече и очите са завършени според мен. Почваме с контура. Контура е нещо, което не присъстваше в грима на 80-те със сигурност. Тогава най-често руж. Ружа е за 80-те е изключително емблематичен и то в огромни количества. Ще използвам сенки за руж. Просто за да се приближа максимално до цвета на очите. Така, остана ми само хайлайтер и червило да нанеса. И ще си приключим вече визията с грима. Хайлайтър е другия нов моден продукт, който също отсъстваше. Пристъпвам към последната част от целия грим, което е именно червилото. То ще е доста силен цвет. Готов ми е грима. Почвам с дрежките, защото ако си направя предварително косата, си мисля, че ще я разваля по някакъв начин, така че да подхождаме към тях. Трябва да е много високо, много бухнало, много диво и шантаво, каквото е било през 80-те. Възнамерявам да я вържа и тук. Страхотен детайл в прическата. Това е нещо, което е много типично за дискотечната визия. Това, което тя слага на главата си, този аксесуар. Много добро попадение. Мисля, че и обема в косата, по-рошавата коса, самата опашка горе също наистина ни навява много на диско партията през 80-те. Много точно попадение. Вече съм абсолютно готова. Отивам да се вихря с тая цветна визия и се надявам да има още свежи хора там. Така че ще се видим. Аня много ме изненада, много добре се справи. Сега да видим как се е справило и следващото момиче. Здравейте, хора! Има 3 причини, поради които изглеждам по този начин. Първата е, че спах на плитки и косата ми е малко странна. Ма защо се извиняваш как изглеждаш? Толкова си хубава. Втората е, че съм след 2 нощи поредни във влак и окото ми е червено, защото лещата ми го раздразни. И така че ще ми прощавате, ако съм малко се полива и ми е червено окото, но това е положението. Трябва да снимаме. За задачата мога да кажа, че за мен това е най-сложната задача от всички до сега, защото си преглеждах дрехите в гардероба и няма абсолютно нищо свързано с 80-те. Тя задачата, ако беше лесна, нямаше да е състезание. И реших, че ще направя така. Ще взема най-големите тенденции на партията на 80-те и ще ги пресъздая както могат да се носят в днешно време. За мен това са много обемни панталони, поширани, също така ярък грим, халки различни, кроп топове, токчета и такива неща. И сега ще ви покажа какво съм избрала. Това е панталона, който прилича на пола. Токчета, които колкото гледах по снимки горе-долу си пасват на тогавашно време. Взех и чанта, която да си подхожда на панталона. Също така гледах на снимки, че са носили различни кроп топове с различни щампи и мисля, че ще си подхожда добре. Мислех също да сложа широк колан, защото те тогава много са носили широки колани. Обаче още не съм сигурна дали ще се съчетая с панталона.
Чуди се с кое да започна, с косата или с грима, но май косата после ще я пусна, защото тези плитки ги направих преди 2 часа, понеже се прибраха в 6 часа сутринта от влак и продължаваме с грима. Първо трябва да сложим коректор и фонджите, за да закрием заспалите очи. Приключихме с фонджетейна и продължаваме с вежди. Трябва да ги направим тънки. Ползвам фонджетейна, защото го ползвам вместо коректор винаги. Стрейсваме веждите и сега минаваме към стенки. Доколкото знам, тогава не са ползвали много очна линия, затова ще правим един цвят. Те не са измесвали цветове на сенки. И ще вземем някои от блестящите. Сенките са слагали по целия клепач. Така, приключихме с сенки, слагаме си спирала. Като червило, мисля, че не са ползвали. Повече са ползвали гланцове, обаче аз искам устните ми да са малко по-ярки, затова първо ще мина с молив и после с блестящ гланц. Точно обратното. Нямаше гланцове, имаше само червило. Взимаме прозрачен гланц и минаваме отгоре. И последното нещо, което остана, е да си сложим малко руж. Искам да направя фейк лунички. И така приключихме с нашия грим и сега е време за косата. Май очният грим трябваше да бъде по-силен. Много ми изглежда слаб за 80-те, за диско, ако говорим за това. Би могла да подчертай малко повече окото, но ми прави впечатление, че във всяка една от задачите тя ползва едни и същи цветове, когато се гримира. Има много нежна кожа и нещо по-свежо би стояло по-добре. Абсолютно, да. Някакъв по-наситен цвят, по-изкрящ. Да, сега трябва да пуснем цялото това недоразумение на косата ни. Вземем преса и ще минем плитките с нея. Сега съм се правила доста често такива плитки. Много ми харесва ефекта от тях, обаче съм спала цяла нощ. Винаги. Не съм ги правила през деня. Обаче, понеже нямах възможност днеска, реших да експериментирам. Сега пръскаме косата с лак. И трябва да топираме малко в корените, понеже плитките ни не стигаха до там. И сега трябва да се облечем. Понеже се чудя дали да слагам колан, защото панталона ми е малко голям. Сега ще пробваме. И също така ще си сложа златни буци. И трябва да си махна очилата, разбира се, защото не си ходят много на визията ми. Чанчите тогава са ги носили през рамо. Мисля, че съм готова за мой тип диско. Да, това е нейният тип диско, начина по който тя разбира тази задача. Това с топирането на косата е абсолютно много характерно и точно в десятката, защото това беше начина по който да се постига обем. А какво мислиш за чантата? Чантата е като същия цвят като полата. Това мисля. Нямам търпение да видя и другата участничка, която в случая е Марина. Здравейте! Време е за четвъртата ни задача, а тя е ретро на дискотека през 80-те. Честно казано, задачата ми беше доста трудна. Минах през неонови цветове, през всичко, но накрая моето вдъхновение остана кралицата на модата, а това е Мадона. Неона щеше да е добра идея. Неона щеше да е страхотна идея, да. През първия епизод спечелих 10 минутки допълнително, които казах, че ще използвам в този епизод. Ще започнем с грима, защото той може би ще отнеме най-много време и ще се опитаме да е цветно.
Че да се от сенките или да започна или от лицето. Защото може би сенките доста ще ми изцапат лицето, така че да пробваме от сенките. Аз не съм си определила предварително грима и го правя на момента. Изгледах доста клипчета. Те са доста шарени, доста цветни. В момента експериментирам. Просто го правя да е много цветен. Да сложа ли едно цикламено. Използвали се и синьо, но аз няма да използвам синьо, защото ще приличам на пребита. Трябва грима да качим чак до веждите. Сега ще сложим един акцент с синичко, понеже по снимките Мадона доста често е използвала тези цветове. Тя или е с много тъмно, към черно, опушено, ама малко по-размазано, или в жълти, оранжеви тонове. Мисля, че Марина в този епизод има възможност да излезе от зоната на комфорта на по-убитите тонове и доста смело се впусна в свежи тонове. Да видим какъв ще е крайният резултат. Май станахме доста цветни. Имаме жълто, имаме оранжево, розово, синьо. Май само зелено нямам. Малко. Фондютен. Издължавам още навън, защото всички снимки, където видях, те са силно така извлечени насам техните сенки. Общо взето доста смели цветове са използвали. Едва ли са имали коректор едно време, но доста сенки ми паднаха отдолу и си помагам с него да ги закрия. Нямаха коректор едно време. Няма ли са коректор, но пък виждам, че Марина много добре е уловила линията на грима. Може би техниката вече е осъвременена, но пък много добре е уловила линията. Това, на което отделяха много повече време през 80-те, беше не грима, а косата. Съвсем малко бронзант. Бронзанта е другия продукт, който е съвсем нов и навлиза сега в техниката на гримиране. Използвали са много руш. Ей така. Цялата скула, едни розови скули, даже чак до тук продължават. Може би на моя цветен грим ще му дойде малко в повече. Забравих да си пусна пресата. Включваме да загрее. И ще довършим с едно електриково червило. По принцип аз не бих сложила това червило с такъв грим. Всъщност не бих си направила такъв грим. Те имат доста дебели, плътни и рошави вежди през тези години. Остават ми 10 минути от редовното време и 10 от бонуса. Аз се чудя дали да си сложа косата на една страна, с едно опашленце, или да си направя едно кукуриго. Страхотна прическа, много типична за 80-те, опашка на една страна. Тези ластици отново се връщат на мода. Ще си направя кукуриго, или не знам как се нарича. Доста снимки видях. Те са имали бритони, но аз нямам, така че ще сме без бритонче. Завъртам само краищата и то на голям кичур коса, за да изглежда се едно, просто си е така. Ще си направя и една изкуствена бемка. На мен не ми харесва, но тогава е било модерно да си правят. Не ми харесва. Мразя бемки. Дори аз съм си премахнала с лазер моите. Редовното ни време свърши. Имам 10 минутки, в които да се облека. Така че действаме. Слагам тези кръстове, защото Мадона е носила едни големи кръстове. Може да погледнете. Само че нейните са черни, но аз нямам. Успях ли да ви върна в миналото?
Това е визията на Мадона, която аз се опитах да пресъздам. Дано да ви хареса. Здравейте! Темата този път е много интересна. През 80-те са се обличали доста цветно и провокативно. Също така са слагали клинове, които са били лъскави или къси полички. И тогава е бил обичаен високият тънък ток. И сега ще ви покажа моите дрехи, които съм избрала. Както виждате, доста ярко-яки. Клинчето също бюстиета. И това е общо взето за сега. Сега започвам с подготовката. Тогава не са ползвали фондютени, затова просто ще сложа малко коректор. Гримирали са се с доста мазни синки и доста цветни, но са използвали само един цвят. Гримирам се с пръсти вместо с четка. Другото, което са правили, е да си слагат черно моливче отдолу. Амира много добре се е запознала и с начина, по който са се обличали по време на дискотека и с начина, по който са се гримирали тогава. Сега ще поправя това. Оле, стана беля. Добре, всичко е поправимо. Така, готова съм. Ще сложа същия цвят на устните. Розовото червило тогава е било много на мода. Очите и устните ми са готови. Те не са използвали руж, по-скоро са слагали червило като руж. Браво. Това ще бъде много трудно. Надявам се да успея. Изглеждам доста странно. Добре, получи се като руж. Мисля, че успях наистина да се гримирам като за дискотека през 80-те. Между другото, грима на Амира е най-автентичен за времето на 80-те. Тъкмо това си мислех и аз, Краси, че тя още с грима ни пренесе в 80-те, а не знам, с облеклото вече съвсем ще придобие цялостен вид. Нека да видим. Започвам с косата. Така, първо ще се среша. Приготвям си 2 щипчици. Тогава косата е било модерно да е накъдрена, топирана или филирана. Чудесно. И трите неща отговарят абсолютно напълно на модата в прическите. Било е много интересно, защото те си подстригвали косите отгоре доста късо, а отзад са оставяли дълго. Но аз няма да правя това. Това важи както за мъжете, така и за жените. Дори се сещам, че имаше един такъв израз отпред късо, отзад модерно. Мъжете също бяха с такива прически. Тук късо, а тук дълго. Да. И сега ще ви покажа моя начин за прическа, който тогава също са правили. Отделям си бретончето. Ще разберете защо. Сега ще започна да топирам тази част, която отделих от косата. Първо сресвам и после топирам. И пак топирам. Трябва да стане много бухнало. Сега ще сложа лак за коса и ще я защипя. Те са придърпвали малко и се получава, вижте какъв обем. Другото, което са правили с бретона е хващат го, сресват го и него започват да го топират, за да се получи ефекта вълна. Това е най-емблематичният бретон за дискотека. Това, което прави Амира в момента. Ето така. Пак ще сложа лак на бретончето, за да си стои така. Другото, което ще направя, пак да среша останалата част. Ще хвана да я защипя. И много интересно е, че те са си издърпвали кичурчета пред ушите. Ето така. И прическата ми е готова. Мисля, че се получи точно като за през 80-те. Вече се обляках и сега ще премина към бижутата, джунджурийките.
Избрала съм си коланче, което ще го сложа на клинчето. Слагали са обици, които са били висящи или хълки задължително. Ето така. Носили са много сребърни пръстени и то не само един. Също така са били много модерни пластмасовите гривни. Откачали са от тоалетното казанче виришките и са ги ползвали за облеклото си. Тази не е от тоалетното казанче, но ще ми свърши работа. Сложих бижутата, сега остана да се обуя и да си взема чантичката. Тогава са били много модерни висулките. Също така съм приготвила изненада за журито, която е в чантата и нямам търпение да видя реакцията им. Чудесно! Ние нямаме търпение да я видим тук при нас. Здравейте! Много съм развълнувана за тази задача. Както виждате, съм с ролки и мисля, че предполагате какво ще правя с косата си. Ще започна първо като ви покажа какво съм избрала като тоалет. После ще направим косата, понеже съм най-несигурна там. И накрая ще завърша с грима. Както знаете, аз много харесвам блясъка и моят тоалет ще бъде от ето този блестящ гащеризон. За компенсация, понеже гащеризона ми е черен, аксесуарите ще са малко по-цветни, също така и моят грим. Тези ролки са много удобни. Аз снощи много се мъчих, понеже имам много дълга коса, а имах само 8 ролки и трябваше с 8 ролки да я накъдря абсолютно цялата. Маля, наистина се чувствам като някаква дива. Имам две такива ластички, които ще си направя една опашчица тук в косата. Едно зелено и едно розово. Готова съм с моята диско прическа и сега може да преминем към гримът. Както винаги, първото нещо, което правя е да си хидратирам лицето. Днес ще избягам от фондютена и ще си сложа само коректор под очите. Днес, освен фондютена, ще изключим контура, понеже там не са си слагали контур, слагали са си само руж. Чудесно! Дени също много добре е проучила 80-те години и в косата вкара страхотни елементи. Нямам търпение да видя цялата й визия завършена. Ще сложа малко пудра, за да запечатам коректора. Ще използвам това червило, за да направя по-ярко розовото. Ще използвам този руж за сенки, понеже е много пигментиран. Също, освен розово, ще използвам лилаво. Ето тази палитра. В момента изглежда много фрапиращо, но спокойно. Ще го бленднем и ще изглежда добре. Малко лилаво. Сенките ми изглеждат по-розови, отколкото лилави, но нищо. Взимам от това блестящо лилаво с пръстче и нанасям на окото тази лилава сенка, която е нещо като хайлайтър, за да я сложа в началото на окото. Мисля, че ще пропусна зеленото, понеже мисля, че и за сега очите ми са доста вау. И като сложа и руж, да не стане прекалено много. Ако Дени каже, че нещо е прекалено много, то наистина е прекалено много. Не, ще сложа малко зелено. Съвсем мъничко. Много ми харесва. Така спиралата ми къде е. Явно ще я караме без спирала. Страхотна лекота и за нея това е голямо забавление, когато се гримира. Тази задача в нейния случай наистина й дава възможност да разгърне цялата си креативност, да видим колко всъщност тя е технична и тук наистина тя може да се разгърне напълно. Това, което на мен ми харесва е, че в всяка една задача тя проявява своята креативност и всеки път представя различна визия. И всеки път надгражда. Да.
ще взема една четка, ще сложа малко очна линия и така ще си направя миглите. Нищо, както казах, мисля на момента импулсивно. Виждате какво правя. Сега продължаваме с ружа и ще сложа доста обилно количество. И разбира се, ще сложа малко блясък на високите точки на лицето. Продължаваме с червилото, което не знам какво да бъде. Мисля да смеся няколко и ще започна с молива. Ще сложа пак от това розово и отгоре ще сложа гланц. Не ми харесва червилото. Прекалено е много за мен. Ще го изтрия и ще направя нещо малко по-натурално и пак ще сложа гланц. Съвсем мъничко от този розовия молив. Готова съм с гримът, готова съм с косата и е време да се обличам. Нямам търпение да ме видите. Не смятам да слагам много аксесуари. Нажимам на косата, на ушите. Пък и деколтето много ми харесва така само по себе си. И е време да се обувам. Специално съм си направила розов педикюр, за да си отива с чантата. Понеже нямам розови обувки и поне да има някаква алтернатива. Дени е човек на детайла. Това на мен ми прави страхотно впечатление. Да, и освен това тя каза, че се чувства като дива, но аз мисля, че тя вече и започна да изглежда като истинска диско дива. Прекрасни са всички, готови за дискотека. Очакваме ги тук при нас в студиото. Здравейте с тази много интересна задача Диско стил 80-те. Аз лично съм много развълнувана, защото през 80-те бях на вашите години, както вие сте в момента. И гледайки ви всички заедно, вие ме връщате много години назад. Когато аз бях на вашите години, нямахме такава възможност да бъде всичкото това заснето и сега, 30 години по-късно, да ги гледам тия интересни неща и да си спомням за годините, когато съм била на 17-18 години. Затова искам да ви кажа, че продукцията ви дава уникална възможност в 5 различни седмици вие да се превъплатите в 5 различни визии, с 5 различни задачи и това да ви остане за спомен. Може би сега не може да го разберете, но след години ще бъдете много щастливи, че всичко това го има документирано. И съм сигурна, че ще си спомните с страхотно чувство за тия задачи и за този проект, в който сте участвали. Защото аз, когато гледах всяка една от вас, аз наистина се върнах много години назад, поне 30. Видях, че всяка една от вас страшно много се е постарала да разбере какъв е бил духа на тия години. С топираните коси, с черния молив вътре в очите. Нямаше хайлайтери, нямаше коректори, нямаше бронзанти, нямаше нищо такова. Подготвили сте се всяка по свой начин и сега ние ще трябва да ви оценим. Като трябва да оценим тези, които най-така много са се доближили до духа на образа дискотека от 80-те. Всяка седмица и на зрителите, и на нас ни става все по-трудно да обявим победител за седмичната задача. Тази седмица битката беше изключително оспорвана. Има 2 момичета, които имат много близък резултат, като разликата е само 600. Едната е Марина, другата е Поли. Но Поли, ти си победител в тази мисия. 58
06 са твоите гласове, 58 са твоите гласа, Марина. Честито на Поли! Поли, ти си победител в тази седмица. Много спорвана битка, само с 600 преднина пред Марина. Поздравления! Благодаря ви много, много го оценявам и съм благодарна на всичките зрители, които са гласували за мен. Аз съм много благодарна на всички зрители, че са гласували за мен и с вашата помощ аз успях да победя в предната задача и се надявам, че и в тази ще имам същия резултат. Много се радвам, че Поли победи. Мисля, че и аз можех да победя, понеже се справих доста добре с задачата, поинтересувах се, но и тя се справи много добре и се радвам наистина, че тя спечели. На кос съм от победата, но все пак се радвам за Поли. Тя беше много сладка и заслужава да спечели. Благодаря на всички за вашата подкрепа, за всички коментари, за всички съобщения, които получавам. Изключително съм щастлива от този факт. Благодаря ви. Аня, заповядай. Визията на Аня много ми хареса. Това, което беше вързала на главата си, е страхотна идея и роклята й като една дискотопка е уникална за темата. Здравейте! Здравей! Този път си много в темата. Този аксесуар, който си сложила на челото си, е изключително емблематичен за тази епоха, диско от 80-те, пластмасовите обици също, а да не говорим пък за паетите. Паетите са много емблематичен аксесуар за ерата на 80-те, особено за дискотеките и дисковизията. Много ми хареса как си се постарала, много ми хареса как си се облякла. Моята забележка е единствено към количеството на фондютен, което използва за пореден път. Всички хайлайтери, коректори... Нарочно се развихрих, защото имах тази и съвременните въведения в грима. Това е, може би, единствената ми забележка. Аня, днес си се справила буквално блестящо с темата. Благодаря. На мен пък гримът ти изключително много ми допадна, тъй като направя една съвременна интерпретация на 80-те. За пореден път демонстрира страхотна техника, с която знаем, че умееш да работиш. Аксесуарите ти ми харесаха изключително много, цветни са, създават ни настроението, още повече ти като човек, който е толкова свързан с музиката и носи музиката в себе си, нямаше как това да не е твоята тема. Да, абсолютно. И си пролича, че наистина отношението, с което подходи към темата, дойде ти просто много отвътре. За което те поздравявам. Аз нямам забележки. Много благодаря, много си радвам. Винаги си личи, когато приемате една идея при сърце, това просто изцяло ви личи по начина, по който изглеждате. Много благодаря, радвам се, че така ме виждате, че съм вложила абсолютно наистина цялото си сърце в тази задача, защото ми е много близка. Личи си. Благодарим. Много благодаря също. Като цяло наистина така доста лудо, щуро ми изглеждаш, направа движеща дискотопка. Точно, да, това ми беше идеята, аз да съм дискотопката. Да. И като цяло доста добре се пасна за 80-те и много добре изглеждаш. И аз няма какво да кажа, като цяло много добре изглеждаш и много, си красива. Благодаря.
Коментарите на журито тази седмица към мен бяха изключително мили, много ми харесаха, изключително ме зарадваха. Мисля, че се забеляза по усмивката ми, която не падна абсолютно през цялото време и съм изключително благодарна за това нещо. Ако тази седмица съм ви харесала и това, което създадох с визията си, защото аз съм този цветен човек, който видяхте в цялото ми облекло, ще се радвам да гласувате за мен с коментар с моето име в това видео. Поли, заповядай. Поли, може би доста се е постарала, но в нея не видях нищо ретро. Тази седмица ти беше малко трудно да се подготвиш. Да, доста. Доста трудно. Аз гледах, вдъхновявах се от снимките на майка ми, понеже тя е 7-1 набор. Тя ми разказа горе-долу за стила и се вдъхновявах от нея, въпреки че съм гледала да подбера дрехи, които и в днешно време да могат да се носят. Много красиво си се облякла, но не за дискотека през 80-те. Поли, при тебе винаги много ме е изненадвал подхода, който имаш към темата. Ти никога не си в главното течение. Винаги намираш свой собствен път, което понякога е много печеливша тактика. Но този път до някъде също споделя мнението на Краси, че не успя напълно да пресъздадеш този парти дух и диско елементите не бяха добре внедрени в твоя аутфит. Топа, който си сложила, е от много известна и емблематична колекция на Галиано от 2000-та година. Да, което е препратка към съвсем друга тематика. Аз този топ го сложих, понеже майка ми имаше някакви снимки с такива шарени блузки. И аз по принцип нямам много шарени дрехи в гардероба, въпреки че това е черно-бяло, но пак има някакви щампи и може би не е било много удачно. Всъщност тогава беше много модерно да имаш фанелка с надпис. Всички фанелки бяха или черни, или бели, или едноцветни. И ако имаш фанелка с надпис, беше страшно модерно и актуално да отидеш с нея на дискотека. Не мога да кажа, че съм голям разбрач за женската мода, но пък съм голям ценител на женската красота. Аз днес съм тук да ви коментирам цялостната ви визия, как от окото на един мъж дали харесвам в цялостно и така. Като цяло много си красива. Благодаря. Много те харесах с цялостната ти визия, но съм съгласен с тях, че наистина не мисля, че това е точно 80-те за диско. Не знам, някак си бих искал, може би, по-силен грим, малко по-штуро, някак така по-лудо бих искал да те видя. Иначе наистина съм много красива. И косата забелязах, че като преди да излезеш от вкъщи беше друг вид. Да, аз тук като идвах, реших, че ще е по-добре да я събера нагоре, за да ми се вижда повече лицето. И иначе косата си е същата, просто съм я вързала набързо. Импровизирана кокче. Може би така е по-окей, много ти е добре така. Много е красиво така. Благодаря. Виждам те как гордо крачиш по Пето авеню в Ню Йорк в момента. Мисля, че ще бъде супер актуална и ще събереш страшно много погледи. Тази вечер коментарите на журито бяха обективни. Преди техните коментари аз не съм забелязвала такива нюанси в визията ми и си мислех, че подхожда на 80-те, обаче като ми казаха за конкретните неща, аз наистина разбрах минусите си. Ако ви е харесала днешната ми визия, гласувайте с името ми отдолу в коментарите. Марина, заповядай! Визията на Марина беше доста успешна днеска. Тя наистина изглеждаше като от някакъв клип на 80-те. Много ми хареса полата и начина, по който се е вързала косата. Може би наистина, ако опашката беше малко по-настрани, ще да е по-тематично за тогавашно време. Изключително дискотечна визия за 80-те. Дори аз се поколебах дали да не си сложа такава пола днес. Тя стана известна покрай една мелодия Ламбада
Освен това и Мадона имаше такива визии с тюлени поли. Тирантите са също страхотна емблема за това време. Прическата, която си избрала, е също много по темата, но ми направи впечатление, че във видеото беше опитала още една визия с опашка на криво. Това не съм го виждала от тогава. Щеше да си много оригинална, ако направиш такава опашка, но това начина, по който изглеждаш в момента, е също много към онова време. Моите поздравления! Благодаря. Марина, днес визията ти е вдъхновена от много емблематична фигура за 80-те, Мадона, във времето, в което е нямало интернет и мобилни телефони. Всъщност това са били най-влиятелните модни икони за него период. Кубинките са изключително емблематичен елемент, тюлената пола. На мен лично ми се искаше косата да е още малко по-луда от това, което си направила в момента. За 80-те и особено за Мадона определено косата е много емблематично начупена, разрошена и това е нещо, което ми липсва в твоята визия. Обаче червилото е много на мястото си. Мадона винаги е с ярко червено червило. Дали червено или цикламено, страхотно ти стои този цвят, много свежо изглеждаш. Добре изглеждаш. Не знам дали за моето мнение, дали е толкова за 80-те. Полата да, но може би бялата тениска не ми е толкова за диско 80-те, но може да греша. Така че много си красива. Благодаря. Благодаря. Но визията на Мадона точно е с бяла тениска, с малко по-големи ръкави, но нямам такава. Подплънките бяха също емблема. Сега се връщат в много от модните колекции на Zara и на H&M и на всички такива тинейджърски марки. Има навсякъде тениски с подплънки. Това е също емблема. Благодаря. Доволна съм от коментарите на журито. Може би за бялата тениска точно визията, която пресъздадох с Мадона, изглежда по този начин, с такива бижута и всичко беше по нейния стил, по тази снимка, по която се водих. Ако сте харесали моята ретровизия, ще се радвам да ми подкрепите, като напишете името ми в коментар. Амира, заповядай. Амира е точно в темата, просто на мен ми идват малко повече в цветовете, може би защото аз се стремях към по-модерна визия, но и нейната визия е точно в задачата. Ти този път много добре си подготвила домашното. Топираната коса, мазните сенки, цвета на червилото и въобще неоновите цветове и тесните клинове, пластмасовите бижута, всичкото това нещо е право в десятката на задачата. Много се забавлявахме с синджирите от тоалетните, защото това е мит. Но да, наистина хората се шегуваха с това нещо. Много ги носеха като аксесуар, но разбира се не от тоалетни. Беше много забавно да го чуеме това нещо. Справила се страхотно. Много ми допадна, особено частта за този бритон топирания, защото това беше абсолютна емблема. Значи нямаше момиче на дискотека, което да не е с топирана коса и с бритона обработен по този начин, с много лак. Мрежата, неоновия цвят, абсолютно всичко е по темата. Аз много ти благодаря. Амира, аз искрено започвам да се съмнявам, че си на 18 години, за да позная с такава точност и детайлност стилистиката на 80-те и диско ерата. Действително, визията ти е изключително издържана в стилистиката на 80-те, във всеки един детайл. Много се радвам, че мислите така. Моя пример беше майка ми. За нея тези 80-те години... Тя се спомня всичко за тях реално. В най-малки детайли тя наистина страшно много ми помогна, за което съм и супер благодарна. Амира, с тези ярки светове няма как да не се забелязан в дискотеката.
и с фосфорирания зелено, нали, както и клина, колана. Направо наистина, директно ако пишем в Google, нали, 80-те, нещо точно подобна визия ще излезе, за което е поздравление. И най-вече с тези очи, грима, наистина така, това и аз, който съм гледал, нали, нещата, точно такъв грим имат. Малко небрежно слагане, все едно просто пръскаш, слагаш, така те всичките така ми изглеждат. Всичко с пръсти се слагаше, нали? И руш, и червилото. Палитрите имаха 3 цвята. Лилаво, зелено и синьо. Това бяха цветовете. Лилаво, зелено и синьо. Освен ако някой нямаше възможност от някъде да му донесат други цветове. А ме ми направи впечатление цветовете, които ти си ползвала, защото те са също много по темата. Благодаря ти. Приготвила съм ви изненада, която е точно спомен от 80-те и бих искала да ви я покажа. Приготвила съм ви 2 купчета, от които едното е съвременно, а това е оригинално и исках да ви върна спомена за тях. Страхотно, много ти благодаря. Лично мен много ме развълнува с това нещо. Коментарите на журито бяха супер. Много се радвам, че ги върнах в 80-те и се представих толкова добре. Честно казано, и аз се почувствах като част от 80-те наистина. И много се радвам, че можах да го изпитам това. Надявам се визията ми през 80-те да ви е харесала и много ще се радвам, ако гласувате за мен в коментарите. Дени, заповядай! Дени е толкова красива, както журито спомена, е в някакъв много изискан клуб от онова време. Много ми хареса гащеризона, който беше подбрала, тези розови елементи. Просто беше абсолютно ви хареси в този момент. Нямам никакви забележки. Здравейте! Изглеждаш страхотно. Детайло в косата. Да не говоря за грима, който е абсолютно уникален. Много ни изненадваш всеки път с различен грим. И това, което е най-хубавото е, че просто за всяка задача отделяш специално внимание и това се отразява и на начина, по който гримираш лицето. Прави впечатление розовата чанта, розовия лак на педикюра, розовия грим и розовия еластик. Точно така на времето хората си съчетаваха нещата. За гащеризона изглеждаш умопомрачително в този брокатен плюш. Много дискотечна визия в много изискана дискотека. Косата, аксесуарите, страхотна си. Благодаря. Исках да направя нещо, което мога да облека на тематично парти сега. И мисля, че изглеждам малко по-съвременно, обаче пак имам нотка на 80-те с детайлите и да. Дени, твоята визия днес изключително много ми харесва, защото има авторски елемент. Това е твоя интерпретация, което за мен само един артист може да го направи. Благодаря много. И може би тази тема наистина даде воля на артиста в тебе и ме кара да си мисля, че дори след като свърши предаването и формата е хубаво да се замисли за някакви други изяви, които да изискват креативност и твоето дейно участие, за да можем да се радваме и на други твои идеи. Наистина визията ти е изключителна. Не те виждам на дискотека, по-скоро те виждам като диско кралица на сцената, отколкото в публиката. Буквално тази задача разпали нещо в мен. Дени, това, което аз виждам в теб, всяка седмица добавяш нещо и имаш постоянно качване нагоре.
И това ти е най-добрата визия от всичките седмици. И всяка седмица това си го казвах на себе си. И втората седмица викам, това тук е още по-добре. Третата седмица още по-добре и сега си наистина още по-добре. Аз не мога да кажа забележки, просто наистина много си красива, уникална. И това, което забелязвам при тебе, наистина с грима, просто все едно това ти е част от тялото, толкова леко играеш с това и изкарваш наистина уникален резултат. И всеки път приятно ме изненадваш, като виждам края на гримирането, резултата. Благодаря, много го оценявам това. Коментарите на журито днес бяха много положителни, много ме зарадваха и мисля, че заслужих наистина тези коментари. Постарах се много, исках да направя нещо по-разчупено и съм щастлива. Ако ви е харесала моята дисковизия, ще се радвам много да гласувате за мен, като коментирате с моето име под видеото. Ако искате да участвате във втория сезон на Моят стил, вижте описанието на видеото. Преминаваме към оценяването. Аня, заради цялостната ти визия, паетите, детайлите и диско настроението, тази седмица от мен имаш 10. Много благодаря. Аня, моята оценка за теб тази седмица също е 10, тъй като за мен това беше твоята тема и наистина успя изключително много да влезеш в нея и да не пресъздадеш страхотно настроение. Аня? Аня? Така. И от мен имаш 10. Много благодаря, много се радвам. Просто тези паети наистина много типично за там и много блестиш и нямаше как да е по-малко от 10. Много ви благодаря. Относно оценките, какво бих могла да кажа, това е абсолютно максималният брой точки, които изобщо е възможно да бъдат дадени, така че не мога да бъда по-щастлива от това. Поли, тази седмица няма да бъда много щедра към теб, просто защото имам забележки към визията и моята оценка за теб е 7. Поли, мисля, че въпреки, че изглеждаш невероятно, това не беше твоята тема, може би не усети напълно като твоята тема, беше късата клечка за тебе тази тема, затова също моята оценка за теб е 7. Благодаря. Поли? Колко искаш? 2. Две? Айде, едно от мен. Много си красива. Благодаря. Мисля, че не е точно толкова 80-та и затова и моята оценка е 7. Благодаря.
Оценките бяха много обективни към мен тази вечер и нямам никакви претенции към тях. Марина, само една малка забележка, заради която ще отнема само една точка. Моята оценка е 9. Бих искала другата прическа. Иначе всичко е перфектно. Марина, моята оценка за теб тази седмица е 8. Изключително добре се ориентира в стила на Мадона, но косата на мен лично ми се струва, че не я пресъздаде по най-добрия начин, както и бижутата за Мадона също са много характерни, че са в обилно количество, златисти, сребристи, там има много блясък също и за това ти отнемам 2 точки. Марина, моята оценка за тебе е 8. Тази тема не беше близко до мен, но доста се постарах и мисля, че пресъздадох напълно образа на Мадона, но все пак журито решава. Амира, заради теоретичната подготовка и приложеното на практика и тази невероятна цветна визия имаш от мен 10. Благодаря. Амира, от мен също имаш една 10 тази седмица, но ми се иска в следващия епизод да имаш и авторски подход към темата. Благодаря. Готова ли си? Да. Туп. От мен имаш 9. Благодаря. Не очаквах 3 десятки, все пак всички се представиха супер и бяха по темата. Доволна съм от оценките. Дени, абсолютна безапелационна 10. Благодаря много. Нямам какво да добавя, беше перфектна, безупречна в задачата. Наистина много го оценявам. Дени, през 80-те години учителите имаха един подход, по който пишеха оценките, който не знам дали все още е актуален, но те пишеха оценките с плюсчета и минусчета. Затова моята оценка за теб днес е 10+. Благодаря много. За авторския подход, за умението ти да интерпретираш темите по свой собствен начин, за креативността. Всичко това е тук в този плюс. Благодаря много. Много се радвам. Наистина страшно много благодаря. Това, който той каза, аз съм го преживял, само ще в друга страна. При нас това беше не с плюс, беше с звездичка. Нещо такова. Много благодаря. Просто, но това ти беше твоята тема, за да вече да получиш 10, за което се радвам и успя да се изразиш на максимум. Благодаря много. Наистина, страшно много. Въпреки, че миналата седмица не получих 3 десятки, за сметка на това, тази седмица получих даже 2 десятки с 1 плюс и 1 звездичка, за което също много се радвам и вижда се по визията ми, която мисля, че е страхотна. Приключихме с оценяването. Както знаете, оценките се формират 50% от нашите гласове, 50% от вашия зрителски вод.
Така че гласувайте за вашите любимки. Момичета, аз мисля, че всяка една от вас би могла да бъде много различна и предизвикателна, дори и в сегашни дни да експериментира по някакъв начин с визията си, било то на нощен клуб, било на дискотека, било някъде другаде. Мисля, че това предаване и този самия формат ви обогатява вас самите да се информирате малко повече за различни стилове на облекло, за различни визии, защото предаването всъщност е моят стил и гледайки Инстаграм публикациите, Фейсбук снимките, като че ли повечето момичета са много унифицирани и те изглеждат по един и същи начин, докато вие показвате нещо много различно и в рамките на този формат вие изкарвате страхотни неща от себе си. Всяка седмица вие добавихте нещо повече. Първата седмица бяхте малко още къде се намирам, каква е задачата и така. Втората седмица повече влязохте в нещата, трета седмица още. И сега като четвърта задача, наистина петте изглеждате много красиви и наистина имате тези елементи на 80-те. Някой е повече, някой е по-малко, но важното, че всичките сте влязли в този филм, за който е поздравление. Аз гледам нещата от малко по-различен ъгъл. Всъщност, дори подозирам, че всяка от вас се изненадва от себе си и от нещата, които е способна да направи. Не мога да сетя, чи точно беше цитата, но най-висшата форма на интелект е да можеш да погледнеш себе си отстрани, за да не живееш в заблуда. И тази възможност, която имате с този формат, да видите себе си отстрани, изобщо да можете да осъзнаете колко много креативност и колко много енергия носите в себе си. И наистина мисля, че самото изживяване е невероятно. И поздравление и за вашата смелост, защото не всяко момиче би излязло от нейната комфортна зона и да пробва себе си в различни аспекти. Така че наистина това е много важно, защото много момичета ще кажат, този профил ми е хубава, с тези дрехи съм хубава, с този грим съм хубава и само така искам да се снимам, така искам да изглеждам и така нататък. А вие смяхте да покажете даже себе си без грим и да пробвате в най-различни задачи, които повечето от тези неща даже не сте пробвали преди. И това е голяма смелост и това ви различава от всички други. Така че поздравление още веднъж за това нещо. Ние ви видяхме първата седмица, ние ви виждаме и сега, само една седмица преди да приключим финално и всяка една от вас просто претърпя страхотно развитие в рамките на 4 седмици до сега. Вие вероятно това не може да го видите отстрани, но ние го виждаме. И наистина сте страхотни млади момичета. Момичета, дойде и последната задача в първия сезон на Моя стил. Последната задача изисква от вас да сте изключително креативни, да сте изключително комбинативни и да не пренесете в една много изкряща и цветна атмосфера. За финала на сезона от вас ще очакваме да вдъхновите своите визии от модните решения в сериала "Секса и града". Пожелаваме успех на всички! Аз по-развълнувана не мога да бъда за новата задача. Просто това ми е един от любимите филми, сериали и намирам себе си там. Имам толкова много идеи за това как бих ви пренесла в самия филм. Така че се надявам това, което имам на ум, да зарадва и вас. Новата задача на мен много ми хареса. Аз съм изгледала целия сериал. Мисля, че си имам дори вече представа какво точно ще обличам и ще се постарая да опиша стила ми с сериала и се надявам, че ще ми се получи. Смятам новата задача за голямо предизвикателство. Тук трябва да се развихрим, да измислим нещо нестандартно
и да имаме много голямо въображение. Определено задачата е страхотна, обожавам сериала, героините, всичко ми харесва. Гледайте и следващия епизод, за да видите какво ще се творя. Новата задача звучи интересно. Самата аз не съм гледала този сериал, този филм, но ще погледна, ще се информирам и ще проуча нещата. Новата задача ми е много на сърце. Гледала съм сериала, гледала съм и филмите. Мисля да съчетая това, което научих през предаването и да направя нещо изумително, красиво, грациозно. И ще се радвам да ме гледате и в следващият епизод.